Знаете, че си спазваме предизборните обещания. Казахме, че ще бъдем активни в подкрепа на индустрията, на бизнеса, на регионите и си спазваме обещанията. Но сега не е време за обещания, сега е време за действие и моментът е много подходящ в тази посока да развием две основни теми. Първо, към момента финализираме управленската програма на Прогресивна България и там трябва да заложим всички инструменти, които ще подкрепят регионите, ще подкрепят инициативните индустриални паркове, зони като Шумен. Ако ние не се бяхме под някаква форма застъпили за индустрията, сега щяхме да гледаме отлив на инвестиции, затваряне на мощности и уволнения на хора, съкращаване на работни места. Така че ние в тази много тежка кризисна ситуация успяхме да заложим всички основни инструменти за подкрепа на индустрията. Ние успяхме да осигурим тези насърчителни мерки, 60 милиона евро в подкрепа на всички компании, които вече са си изпълнили тези ангажименти, които са си направили разширението на производствените бази, които вече са създали нужните работни места в подкрепа на регионите. Заедно с този процес заложихме около 200 милиона евро в подкрепа на енергоемките производства. Моментът е много подходящ за дискусията и от гледна точка на бюджета. Тук говорим вече за бюджет 2027 година. Там искам с вашата подкрепа и с вашата инициатива да заложим всички нужни инструменти за растеж, така че да помогнем на индустрията да расте. Държавата трябва да ускорява бизнеса и индустрията, а не да го спъва.